Днес си говорим с Искра Бонева, мениджър и собственик на агенция Bon Property, както един от учредителите на RB. Здравей, Искра! Здрасти, Захари! Тя беше една от първите, която миналата година на 5 октомври 23-та година, 5 октомври 23-та година, тази сакрална дата, така да се каже. Рождената дата. Когато се събраха над 100 менеджери, брокери. Да, точно така беше. И казахме, стига. Стига на начина на работа на агенциите в София. Този порочен начин, по който работят. Тоест, искаме да има коректност, откритост, да има и повече партньорство. Точно така, изобщо промяна в бранша и в нашия общ имидж като брокери, изобщо на професията ни. Точно така, защото и по твое мнение, по мнение на доста от колегите, имиджът ни доста е пострадал последните години и като цяло брокерите се свързват с нещо, което е вредно, а не полезно. Точно така, да, съжаление. Какво те накара да се пуснеш в това начинание? Основно за мен тогава беше много ценно и важно, тъй като тогава точно започвах своята собствена агенция, вече като самостоятелна единица, и за мен беше много важно и ценно да имам контакти с колегите си, защото без да се познаваме помежду си е изключително трудно да бъдем полезни и за нашите клиенти съответно. Така че на мен това ми беше водещото, създаването на работна среда между колеги. Знаеш, офертите в нашата работа са много важни, така че да, обмяна на опит, разбира се. В цето за мен това беше водещо на тази първа среща. Нетворкинга, нали? Абсолютно, да. Познаване на колегите, доста предимства са и в това. Абсолютно. Как виждаш бъдещето на асоциацията? Мисля, че имаме изключително много по-голям потенциал от това, което беше на първата среща, и може би всеки от нас вярваше в нещо така единично и мъничко, както и аз тогава. Но тази сила, която видяхме на 5 октомври, когато се събрахме пак тук на това място, беше изключително така взривоопасна и мисля, че беше супер. Да, абсолютно. И видяхме, че всъщност имаме много по-голям потенциал и можем да изчистим бранша от тези нелоялни практики, да изчистим името си, да работим на един хубав, етичен, лоялен пазар с колегите си, с клиентите си. Така че аз виждам RB така като развитие, да изчисти имиджа на брокерите и да се създаде една много по-приятна работна атмосфера. Наистина е така, нямаше как по-добре да бъде казано. Благодаря ти за това интервю. Това беше най-важното, което да споделим на зрителите и слушателите. Да се надяваме, нали, асоциацията да се развие по начина, по който ние си представяме. И вие, учредителите, да направите всичко възможно, че все повече хора да се обединят от тази енергия, от тази обща визия. И ние ще помагаме, разбира се, като в крайна сметка тази асоциация. Членове на асоциацията, за което сме много благодарни, че сте се нагърбили с това нещо, защото то отнема много време, усилия. Благодаря аз името на моите колеги и така нататък. Благодарим и ние за участието, за членуването в асоциацията, и нека всички колеги, които все още не знаят какво е RB или искат да се присъединят, а не са разбрали как, да се обръщат към нас, да им дадем повече информация. Да, RB – Асоциация за развитие на брокерите. Точно така.